Стигнахме и до частта, където ще създаваме свои категории, както и собствени програми с собствени честоти. Това става от тава програми и след това функцията персонализиране. Ето от този прозорец. Категориите се създават ето тук от лявата страна, като просто наименуваме категорията, която искаме да създадем. Може да бъде с вашето собствено име или пък да напишете просто мои програми. След като дадете името на вашата категория, може да напишете отдолу и на латиница, ако има нужда, чуквате бутончето Добави категория. И ето, тя се добавя ето тук най-горе. Първо ще ви покажа как можете да напълните тази категория с ваши собствени с програми, които искате да си пускате една след друга, т.е. да създадете персонален списък, с който вие да си пускате програмите една след друга, без да е нужно да ги търсите една по една. Избирате програмата, която искате да запишете в вашата категория. Така, трябва да изберете лявата част е само за създаването на категорията. Дясната част, вече след като сте създали вашата категория, е за да напълните тази категория с програми. Бутончето Покажи всички ще ви покаже всичките над 6000 програми ето тук в този прозорец по средата. Избирате програмата, която искате да добавите и чуквате стрелкичката Превържи към група. Трябва да сте избрали групата, която искате и ето така тук да има едно черно триъгълниче, съответно програмата по същия начин. Чуквате стрелката, виждаме, че изписа съобщение успешно добавена програма. Нека да чукнем сега тук в Мои програми и ето тази програма е добавена. Искаме следваща програма да изберем и да сложим в нашата ново създадена категория. Избираме я, ето така маркираме я и избираме стрелката Привържи към група. Отново успешно я добавихме. Ще добавим следваща програма. И следваща. И вече в нашата нова категория имаме 4 програми, които можем да си пускаме от възможността Пусни категория. Нека сега да се върнем в менюто Програми и да намерим нашата нова категория. Тя е тук най-горе. Имаме 4 програми. И ако изберем бутончето Пусни категория, тези 4 програми, които сме заредили в нашата нова категория, ще бъдат пуснати една след друга и няма да има нужда да ги търсите една по една. Те ще се изредят една след друга. Ето тук ви показва времето за цялата категория. То е час и 38 минути за тези 4 програми, където има в първата програма има 9 честоти, втората 4, третата са 17 и в последната има само една честота. Така, връщаме се отново в персонализиране. Ако искате да правите промени
в вашата категория, създадена от вас категория, можете да премахвате програми. Ето така, не искате вече тази ускоряване на изцелението и чуквате стрелкичката отвържи от група. Тази програма е премахната от категорията. Ето така, останаха две. Нека да ги видим. Дали са така? Да, ето останаха две програми в вашата категория. Ако искате да премахнете и цялата категория, избирате тук отляво, маркирате и чуквате бутона "Премахни категория". Софтуера ви пита дали сте сигурни, че искате да го направите това нещо. Ако сте, избирате бутона Yes. И категорията е изтрита. Ето така се създават собствени категории и там може да си добавите ваши собствени програми, които да пуснете една след друга.